Аз пък ще дам думата на Златомир Загорчич. Славия развали положителната си серия, победен от ЦСКА 1948, но развалили. Добрите впечатления от игрите в последните двубои ще разберем от Златомир Загорчич. Господин Загорчич, след няколко силни двубоя и опасностите, които виждахме, че Славия може да създава, днес като че ли отборът не изглеждаше в това познато лице? Защо и защо всъщност се стигна до тази загуба? Защо? Има и такива мачове. Ние просто днес се опитвахме, нали, да играем едно и също, което го правихме, нали, през миналите мачове, които изиграхме. Просто днес позволихме си много така тактическа грешка, нали, и двата гола, които получихме. Даже можеше да си получим още един во второто полувреме, който не ми харесва. И точно по този въпрос си говорихме там, да си внимаваме. И за второто време говорим, нали, и просто по този начин получаваме и втория гол, така да трябва да работиме върху това нещо, гледаме си напред и сега си чекаме следващия мач с Суарда, разбира се, и се опитваме да спечелиме. Вашата реакция дойде след втория гол, стройна смяна и с няколко вътрешни размествания, но не заиграли Славия прекалено късно, имам предвид след средата на второто полувреме. Не, чак толкова, не е след втория гол, даже ние се опитвахме и през първото полувреме. През първото полувреме, нали, да правим ситуации, имахме си ситуации. Просто там си имаме най-големия проблем, тази реализация. Така да гледаме напред, мислиме си позитивно, това е положението. И предния път бяхте критичен от към ефективността. Как се разрешава този проблем, както ви го кажете? Еми как се? Работа. Разваля ли това добрия привкус от последните двубой и какво трябва да направите, за да се върнете? Ние сме в Славия спокойни. Няколко думи за следващия двубой, също не е лек срещу Арда. Нема лесен мач за нас. Значи излизаме и ще се опитваме да спечелим мач. Благодаря ви, успех. Благодаря на вас.